Вали гърми за патрона на дините Живко! Най-хубавата стока, най-сладките дини са само при патрона. Който разбира от бизнес, само при него спира. Към тълпата, моля ви се, не се блъскайте! За всички ще има! Дините на патрона Живко целия свят ще изкупят. Режеш на две червено злато, захарен мед. Живко и момчетата продават навред. Милиони каси, евро и левове в джоба валят. Всички конкуренти пред неговата стока мълчат. Дини, сладки като мед. Патрона от Харман ли продава наред? Фирмата му мощна, пачките брои. Кралят на дините на трона стои. На най-контреселен! Никой няма да ги настигне на нивата жега, но тримата братя мощно въртят. Милко, Оги и Христо, те стоката продават по целия път. Лъвове големи гордо за своя баща, удрят по масата, тяхна е тази игра. За фирмата мощна навсякъде днес се говори. Никой не може с тези момчета да се бори. Вали гърми за Живко, слънцето грее. Цяла Европа за неговите сладки дини пее. Купуват хората, бързат камионите, се празнят. На патрона Живко само евала му казват. Нови коли черни, мощни Мерцедес-Бенц. Вдигаме чашите за фамилията днес. Опа! Само за Милко, за Оги, за Христо, патроните на Харман ли? Дай, скъсай ги! Бай, скъсай ги! Не се блъскайте бе хора, за всички ще има.